е, пак ли някой иска да го спасявам? Не съм ти терапия, брат. Не всички, които търсят любов, търсят човек. Някои просто търсят кой да им държи раната. Не съм ти терапия, не съм ти грях. Значи, щом си щупен, се избивате на смях. Не ми викай мила, що ми звъниш от бара. С не лекувам ево, но лекувам те с чай. Не ми звъни, едвам говорейки след пет. Не си мой проблем и Бог май дал ми е късмет. Не съм ви майка, нито лектор, нито терапевт. Трябва ли вина да чувствам, щом ти не вървиш напред? Се идвате с истории, тя ме е ранила. А после питате, що си така студена мила. Защото не съм аптека с рецепта за душа. Умаляла ми е ръката в трудното да ви държа. Викаш, ти си различна, аз вече зная. Това значи, че не можеш да ме разгадаеш. Аз не съм загадка, аз съм огледало. Който се страхува, вижда в него душевното си цяло. И не съм ти майка, не съм ти лечител. Ако искаш обич, бъди победител. Защото аз не съм награда, а процес. И не всеки стига до yes. Думи, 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 все едни и същи. Ти си ми всичко преведено, скучно ми е вкъщи. Вече не вярвам на хора, които казват винаги. Щото винаги идва края след тия мантри. Не ме дърпай надолу, що падаш сам. Не съм ти спасителен план. Аз не съм бавен там за тъжни души. Аз съм толкова душа, който пари и гори. Не ме дърпай надолу, що падаш сам. Не съм ти спасителен план. Не съм ти терапия, не съм ти грях. Знам, че щом си щупен, се избивате на смях. Не ми викай мила, що ми звъниш от